Здравейте и добре дошли в моят канал. Днес ще ви покажа как приготвям руска салата. Моята салата е малко по-различна от стандартната, защото прибавям една тайна съставка, а това е кисело мляко. Киселото мляко придава по-свеж вкус и самата салата не е толкова тежка. Когато сме канени на гости и попитам приятелите ни какво да донеса, отговорът е винаги един и същ – руска салата. Съставките, които са ни нужни, са следните. Предварително съм се нарязала около 4 големи моркови и съм ги сварила, една консерва грах, 4 сварени яйца, 7 кисели краставички, половин парче колбас, този специално е от Lidl, винаги го купувам, когато го пусна, беше на немска седмица и общо взето, когато пусна тази седмица, винаги купувам от него, защото руската салата с него се получава много вкусна. Също така имаме 6 картофа малки сварени, 3 супени лъжици кисело мляко, половин лимон, една чайна лъжичка горчица и също така използвам от тази майонеза, тази също е от Lidl. Смея да твърда, че с нея салатата се получава най-вкусна, сол и пипер и общо взето това е. Можем да започваме. Първо изсипвам морковите. След това грахчето. Може да си го прецедите. Нарязвам киселите краставички, яйцата, картофите и колбасът на съвсем ситни парченца.
Така, след като нарязахме всички продукти, започваме с овкусяването. Първо ще разбъркам малко съставките. Ще сложим сок на вкус. Малко черен пипер. И ще сложа съвсем малко олио, колкото да разбъркам всичко. След това ще добавя горчицата. Киселото мляко. Лимончето. Него ще го изцеда цялото. И сега ще разбъркам. Последно ще добавя майонезата. Предполагам, че ще използвам около четвърт до половин бурканче. След като сме разбъркали всичко хубаво, може да опитаме как е на сол и ако се налага да добавим още малко сол. Киселото мляко и лимонът допринасят тя да бъде малко по-свежа и да не е толкова тежка салата. Руската салата ни е готова. Надявам се да ви е харесала. Ако това е така, ще се радвам да се абонирате за канала и да оставите един лайк. До следващия път!